Още от вчера празничната икона на Преображение Господне бе поставена на аналоя в храма Св. Николай в Велико Търново. Днес смиряните се причастяват, а с литургия могат да заговеят с риба. Този празник започва да се празнува още от първите векове на основаването на църквата до ден днешен. Именно този разказ ни дава основание да смятаме, че няма прераждане, а човек един път се ражда, един път живее и умира. Нашият Господ се преобразява в светлина, а вече в друго тяло, в други дрехи, в друга светлина, невеществена. И явяването на тези старозаветни пророци в тая светлина и в същото време явяването на нашия Бог Отец във вид на облак, който ги засенчва и който казва, че това е моят възлюбен син, него слушайте. Това е повода за този голям празник и това е основание да смятаме, че има нетленна светлина, в която тези, които са просяли, които ходят по Божиите заповеди, по Божиите пътища, пребъдват в нея. Подобна светлина са се явявали много български светци, като книжовникът Исихас Теодосий Търновски и свети Иван Рилски. На този ден в църква се осветява първото зряло грозде, което се раздава за здраве. Според народното поверие, в нощта на Преображение Господне, в небето се отваря Божията врата, но само праведните могат да я видят и да измолят от Господ сбъдване на желанието си. След този ден времето се променя, дните и нощите застудяват и започва пътят на природата към есента и зимата.